Здравейте, мили хора! Нека да разгледаме днес заедно темата кога ще срещна моята сродна душа. За хората, които ме гледат, хората, които са си пожелали, знаят, усещат цял живот, че предстои да срещнат сродната си душа. Все още не са я срещнали. А пък всъщност ние имаме по повече сродни души. Да, имах предвид за романтични отношения, хайде така да кажем, защото със сродната ни душа, за разлика от пламъците близнаци, имаме едни по-спокойни отношения. Няма тази интензивност на пламъците близнаци, която всъщност често се изразява и в често отдръпване, буквално като едни магнити са там. Така че тук питаме за сродни души. Тук питаме за нашият равен или нашата равна, за мъже и жени става клипа, и просто да видим дали ще бъде скоро с картите Ленорман. Сега, съсредоточете се с мен. Нашият равен, нашата равна, който обича като нас, който обича, който подкрепя като нас, който се грижи като нас, абсолютно равно, разбирате ли? Има такова нещо, стига ние да кажем, че има. В момента, в който кажем, че нещо има, него го има. Така, тук активирам картата с лицето на жена за жените. И активирам картата с лицето на мъж за мъжете. Всеки пак казвам да си обръща за него. Като ще видим, ще поставим цялата колода на Ленорман, за да видим колко близо е вашата сродна душа до вас. И знаете ли, тук ми идва за пръв път да кажа, ще наречем така. Ако сте един до друг, то ще се срещнете още в тази година. Тоест, ако сте един до друг, даже... искам да кажа, ако се окаже, че се през няколко реда, нека един ред да бъде месец, не повече. И така. Активирахме заедно. Даже ми хрумва, знаете ли. Между другото, тази история правя най-често на лични... Вече започвам всички лични четения за диагностика на отношения. С точно тази диагностика, за да видим кой къде се намира. И сега в случая търсим обаче нашата сродна душа, която предстои да срещнем. Да видим колко близо е. Най-вероятно е близо, имайки предвид, че моето коте отвънка мялка и е нетърпеливо да дойде при мен. Само че аз не го пускам, което също между другото е доста така знаково за хората, които ме гледате, усетете. Котето намери начин да се качи на прозореца. Така, сега тази карта тук ни я нарекох. По принцип това за мен е по-възрастния аспект на жените. Тук за нас си нарекахме жената с лице, картата с лице. Чакайте сега да видим как ще ги съберем като предния път. Между другото, в предното видео видях, че доста замъглено се е виждало. Ще гледам да оправя фокуса. Ами, знаете ли, сигурно няма да може да се видят всички карти. 2, 4, 6. Ами, понеже говорим за среща на нашата сродна душа, аз ще изляза да го пусна това код, да ви кажа. И ще се върна. Все пак. Нека да сме с отворени сърца за тази среща. Иначе, ако не сме отворени към тази среща, да си я пожелаваме. Ако сме затворени, тя няма да се случи. Така, пуснахме го котето. Дайте да продължаваме с диагностика. Тоест, отворихме съвсем пътя към нашата сродна душа, пускайки това котенце. Аз не знам за вас, но аз съм много свързана с енергията на котките. Самата аз в своята същност. Вижте, мъжът излезе тук. Защо така? Излезе точно до... Възможно е да приключва нещо в момента, знаете ли? Дайте да видим. Вие къде сте? Сега ще дръпна след малко телефона и по-назад, само да излезе женската карта. Любовта. Планините, сърпа. Добре. Излезе си женската карта вече. Дайте да видим тук надолу още какво имаме. Да, писанче. Така.
Добре. Чакайте да наглася още малко телефон. Знаете ли, тук няма да стане всички карти да ги гледаме така, защото знам, че на вас ви идва много отдалече. Просто ви ги показвам как се наредиха всичките. Мъжът е ето там, жената е тук. Не са много далече, не са и много близо. При жената енергията в момента е много хубава. Сега ще ви ги покажа малко по-отблизо. Около жената какво имаме? Имаме слънце, букет, котето дойде вече и то да огледа какво се случва по масата. Определено нашето коте ни зареди тук с много хубава енергия. Така. И сега. До жената, защото знам, че повече ме гледат жени, имаме слънцето, чудесна енергия, имаме и книгите. Възможно е в момента да се обучавате за нещо, нещо ново да учите. Може да се учите просто по нов начин да живеете или по нов начин да се грижите за себе си. Знаете ли, тук определено виждам вътрешна работа. Нужда от вътрешна работа, но предполагам, че някои от вас знам, че вече го правят. Други, които не го правят, това е вашият сигнал за вас. За да започнете. Котето тук ми измести, между другото, една карта на социалните контакти, така че позволявайте си да излизате повече, защото вашата сродна душа ще срещнете ето така някъде навън. Някъде докато сте с приятели навън. И тук ми идва да кажа, бъдете отворени, пак казвам, за тази среща. Я да видим човека къде е. Тук казахме един ред, един месец, така че до края на лятото, според тази подредба тук, излиза, че ще срещнете човека. Така. Около вашия човек какво имаме? Имаме някакво приключване за него, определено. Тук може да е всякакъв вид приключване в живота. Но като цяло много хубава енергия. Тук знаете ли как усещам? Даже тук ковчега ми идва като някакво отсичане. Тук усещам една много сигурна енергия в този човек, много стабилна. Ако трябваше да гледаме на Таро, това щеше да е краля на мечовете. Така че усеща се въздушна стихия за мен и земна до някъде. Но повече въздушна ми е тук. И краля на мечовете той е много ясно и точно отсича. При него няма... Идва ми да кажа, при него няма това-онова. Интересно. И около двамата е хубава енергията, но в интерес на истината, на мен лично малко повече ми харесва тук около мъжа. През какво минава тук? Между другото, възможно и жените, които ме гледат тук, бе последно време, даже аз се очудвам последно време колко често в клиповете ми излиза, че ме гледат хора, които жени, които са обвързани, обаче чувстват, че отношенията им са изчерпани. Да, това чувствам за вас. Има чувство на изчерпаност, има чувство на нужда от подновяване, има чувство за искам да се погрижа за себе си, време ми е да се погрижа за себе си. Тук много силна енергия такава при жените. Бих казала, че ще ви се получи. Знаете ли, да напомня на всички жени, бъдете мили със себе си, одобрявайте себе си. Това е най-важното. Бъдете си в женската енергия. Бих казала, искайте повече от живота. Не толкова от себе си, искайте повече от живота и си позволявайте да получавате. Този мъж, който виждаме тук, определено е мъж, който... Тоест, как да кажа... Както и да го погледнем, когато една жена иска от един мъж, разбира се, тук не говорим за крайности, както в момента котето иска аз да се погрижа за него. Когато жената иска грижа от един мъж и го дарява с любов, мисля, че това е най-добрият начин за взаимодействие между един мъж и една жена, защото женската енергия е тази, която получава, а мъжката енергия е тази, която дава. Като казвам, нали, разбира се, това не означава, че жената нищо не дава, но жената сама по себе си създава живот. Жената сама по себе си носи в утробата си енергията на живота, без значение дали е в детеродна възраст или вече не е, дори и това. Разбирате ли, долу
Тази първа чакра при жената има една такава толкова силна енергия, само че нужно е да напомня жени да се грижите за тази енергия, да е завихрена, да правите така, че наистина да се грижите добре за себе си и да си напомняте енергията от първа, втора, трета чакра да вдигате към горните чакри, към горните центрове. Това е важно. Ако за първ път чувате за това, поинтересувайте се. Между другото, тук бих препоръчала на жените и тантра практики и дишане по тантра. Не само заради женската енергия, а защото и по много добър начин дишането е кислород за нашите клетки. Дишането е извор на вечната младост, една жена. Дори ще се подмладите, разбирате ли, ще бъдете по-магнетични. Без значение на каква възраст сте, защото знам, че примерно има и жени на 18 години, които се чувстват по някаква причина несигурни. Така че правете най-различни женски практики, за да култивирате, за да усилвате тази женска енергия, да я завихряте наистина, да се получава един вихър. Но пак казвам, вдигайте нагоре, защото важно е да се свързваме не само през първа чакра, а и през сърцето. Всъщност това е най-важното. Тук сърцето къде е при нас? Вижте, сърцето е при планината и при децата. Както усетих и в началото и казах, ако мечтаете за сродната си душа, отворете сърцето си и бъдете готови за срещата. От вас зависи. Вие може да искате, но може да не си позволявате по някаква причина. И тук пак казвам, жените, които ме гледате, нужно е да работите с вътрешният си свят, за да ви се случат нещата и в физическата реалност. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!